Ще се пръска в парковете, градските градини, гаровия площад, зелените площи и междублокови пространства във всички квартали на Русе. Третирането ще се извършва в ранните часове на деня при благоприятни метеорологични условия. Обработката на останалата част от града и населените места на територията на община Русе ще стане поетапно след окосяването и почистването на зелените площи. При неблагоприятни метеорологични условия обработките ще се отложат за следващия подходящ ден. Препаратът, с който ще се извършва пръскането, е безвреден за хора и животни, но въпреки това се умоляват гражданите да не навлизат в обработваните площи 24 часа след третирането.